Здравейте, аз съм Жугенат и днес искам да ви попитам къде да слагам този аватар, който е на екрана. Ако е така, пишете коментарите. Ще се опитам да намеря баник за него. Защото сега сме и за онова аватар, за онзи аватар. Така, тук имам. Чакайте малко. Като онзи аватар, но този от същото положение. И само ако ви ги хареса, пишете коментарите. Слагам ли? Отдавна не бях правил клипове. Каляни Лагано се изтегля от GTA 3 и сигурно ще снима не, аз не знам дали се изтегля да снимам. Но ако се изтегля, ще правя клиповете вече по 8-10 минути. Бандикама. Звука ми може да се оправи скоро време, но не се знае. И ако искате да се прикръстя на някак си имена, просто пишете коментарите. И чао, чао!